Здравейте, хора! Днес пак съм аз и ще играем освобождението на сините от робство. Само да ви кажа, че не пишете точно това име, понеже ще ви излязат едни скучни работи и трябва да давате надолу, докато не ми видите клипът. Както виждате, не съм се скъпи. Не съм скъписал. Понеже си купих това. Сега ще видим как работи момченцето, което си купих. Гарняща бомба, която е яко. Хайде. Явно ми е забил. Да, играта се казва Pixel Gun 3D. Чак сега ви казвам. И чакаме да зареди. Само да ви кажа, че аз няма да снимам само на Pixel Gun 3D. Ще снимам на Костенурките Нинджа и на... Да, само на тези двете игри, понеже аз тегля само големи игри, пък телефона ми нещо. Няма достатъчно място да събере всичките игри. Не съм толкова стъп, колкото един в детската ми казвам, че рутерът и си изтеглил всичките игри на света. То рутера е за интернет. Чакайте да зареди. Това че зарежда. Също страна. С моето много нещо. О! Това си пък късмешена. И за да се науча, че това нещо не трябва да се пипа, ще ги отстрелвам. Това малкото зомби много мразя. Кажам ви, докато се усетят до мен е гръмно. Аз пък гръмна ги. Много са гадни тия милиничките мудинги. Не ми са мъдрите тука.